И здравейте, това е един матч на PES 2013. Много хубава игра е. Препоръчваме да се изтеглите. Линк ще има в описанието. И това са King Gamer и Improve Him. King Hit Stop. До тук ще сме с Барселона от миналия кръг с песената форма. Така, върнахме се. Добре, и започваме атаката. Играем на професионал. Линк за сайтът на King Gamer ми даде твоя сайта. Линк ще има в описанието. Ако падам, не ме съдете. Не, PES. И така, една атака тук се завъжда. Меси това. Меси удари, това е горната града. Майко, каква е горна града. Гоша, моля те, обясни за страницата си. За сайта. Да, и даже щяхме да ходим из градът да събираме бокуци, разни неща, но някой не валеше. Тук страхотен удар на Меси. Добре, лагът ми се оправи. Той се измъква от защитата. О, това е тър за ПСВ. Тук Алвеш пресира. Пейро се опитва да отклони. И ще се върнем, когато почне мач. И пак се върнахме. Но резултатът е още 0-0. Може би ще има гол тук. О, какво е изглеждащо подаване! О, Wanda Fantastic! Меси! Ето защо казват, че Меси може да играе за това. Но тук точно не го. Така лагът ми малко се оправи. Какъв фал играх за топка тук?
Няма да споря с играта. Така, после може да снимаме на Майнкрафт. Нали? Адски Survivor епизод 3. Аз ще участвам. Какъв удар тук? Какъв пас само? Добре, приятели, ще се върнем като вкара. И дами и господа, това е гол на Андреас Иниеста. Невероятен гол. Пенчовци и менчовци. Вижте как да почне тази атака. Не знам защо вратарят не излезе тук. Просто страхотен гол. Так. Снимам с 60 FPS. И Андреас Иниеста пресира. От тук какъв шпагат можеш да реши мача. Но все пак ПСВ Хомът може да не... О, не. Тук следва друга атака. Иниеста подава. Този стреля и това е пропуск на годината за мен. Секунда са. Тук сме. О, не! Вратарят! Без да исках обърках копчетата. Това е последният шанс за Барселона да матчът да приключи в тяхна лице, в тяхна полза. Меси вкарва просто невероятен гол. След паузата и това е 90-та минута. Барселона може да вкара все още на ПСВ. Просто няма как. И матчът свършва. Благодаря ви, че гледахте. Искам да се абонирате и да не забравяйте да харесате клипа. С палеца нагоре. И до скоро!